И така, здравейте YouTube, аз съм Unportable и продължаваме поредицата на Call of Duty с епизод 4. Good luck, comrades. Това ще ми заключи. Добре. Знам на къде да отиваме, но мисля, че сме в Сталинград. Извинете. Добре. Добре. Да. Добре. Добре, сега. Оле. Добре, защото знаят къде сме. Да побързаме. Цялата мисля в тази трава ще бъде доста скучен. Вече излязат на кровата. Добре. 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 Не знам. Извинете отново. Добре. Как се ни заобиколи от трети страни? Добре, наистина трябваше да си оправя настройките, но... Не съм виновен на настройките, да.
Добре, този път няма да умре. Да идваме тук, но... Имам идея. Тъпа идея, но... Вече трябва да се върнем вътре. Едно от най-бързо. Къде? Поле. Добре, добре, добре. Извинете, за трети път. Окей, трябва... Добре, добре.
снимаю, да? Защо на местен скоро трябва да направим мултиплеер епизод. Не знам кога ще е, когато съберем един по-настин. Разчистихме все. Сега става идея. Добре, бързо. Добре, последна пилотерия. Александър. И добре, благодаря, че гледахте.